Здравейте, драги зрители! Сега ще ви разкажем за Майкъл Джаксън, кралят на попа. Майкъл Джаксън е американски певец, автор на песни, продуцент, танцор, хореограф, актьор и бизнесмен. Роден на 29 август 1958 година в Гиери, САЩ. Той е сред най-известните певци в света. Албумът му Трейлър излиза през 1982 година, който е продаден над 110 милиона копия, което го прави най-продавания музикален албум в историята. Държи рекорд в историята на музиката за най-много спечелени в една година статуетки от наградите Грами. Печели 8 на брой за албума си Трейлър. Неговият типичен характерен глас, както и маниера му на танцуване и звука като цяло, оказват силно влияние на много съвременни хип-хоп, поп, R&B творци. Живота му е свързан с много противоречиви странни събития, най-очевидното от което е промяната в физическия му облик, което най-вече се дължи на болестта му, която отнема меланина от кожата му, за която споделя в интервюто си с Опра Уинфри. Той е женен 2 пъти, има 3 деца, 1 дъщеря и 2 сина. Майкъл е един от малцината, които са включени в рекордите на Гинес. Той е вписан в книгата на световните рекорди на Гинес общо с 15 награди Грами. През 2009 година в Англия е планирано турне с 50 негови концерта, за които билетите са разпродадени. Майкъл Джаксън умира само седмици преди началото на турнето. На 25 юни 2009 година, след спиране на сърдечната му дейност. Преди смъртта на Джаксън са били предписани лекарства пропофан и лоразепам. Личният му лекар е обвинен и признат за виновен за непредумишлено убийство. Смъртта на Майкъл Джаксън предизвиква международна вълна на скръб и милиони зрители наблюдават живота му по телевизията. Неговата възпомената церемония. Майкъл Джаксън остава една легенда за целия народ. Мен мога да кажа, че Майкъл Джаксън ще остава наистина легенда и всички трябва да го познаваме, да знаем какво е правил за народа и гледайте и ни слушайте отново.